Tocca si beva. Ah, ама я излиза и това е реанимация, господинът не е добре. Как може да нахлувате така? Виждате, че господинът е потрошен, паднал е от честия етаж, не може такова нещо. Слушай, кво бе, говореща бухта такава. Аз съм у шефа на тоа, не е идвал една седмица на работа, бе. Искам да ти видя грозния дебел гъз да се насочва към коридора, иначе ще ти пръсна тиквата, ясно ли ти е, бе? Говорещ пондир! Кво става, бе, моето момче? Шефе, паднах докато простирах дрегите. Данчо, виждам, че тука си почиваш много добре. А искаш ли като пиеш вода да заприличаш на фонтан? Мога много бързо и лесно да ти направя шеста дупка на гипса, съгласен ли си? Имаш късмет, че това е пистолетът с капси на малкия. Ще те заеба в измекяра, недодяван. От една седмица не мога да смогна на работа, келеш такъв. Дошел ми на хотел тука да почива. Стига си се лигавил и ставил тука веднага. Ей, няма да вдигаш гарантия тука, че ще те направим на... Нищо ще те направим. Ей! Няма да идваш на работа ли, бе? Е, така печем шишче на село. Ха, така става, когато се правиш на лут и кръшкаш на шефа. Мамино бавец, забравихме да се ръкостискаме. Понякога съм толкова невъзпитан или сигурен от годините. Дай здрасти! Не сме се виждали от една седмица, приятелю. Ей, в понеделник те искам на работа, иначе ще докарам там с кревата, глупак такъв! Сега си прибираш ова, стръгай веднага, бе! Ставай се обличи сега веднага, пред мене тръгвай! Веднага тръгвай пред мене! Чакай, бе, къде тръгна толкова бързо, бе? Нали ти казах да ме изчакаш, бе, нещастник? Господине, оставете човека! Е, този господин е психопат! Дойде да бие човека! Е, остави момчето, е, педерас! Колеги, дръжте го! Пуснете ме, той е мой служител! Пуснете ме, ще ви го набием от пагоните! Кво сте го накацали, бе, курви? С него имаме договор до 2000...